Мои стихове. Критичен отговор от мен по чуж стих. Ето го, чуждият стих. Плачеш ли, море, че си нямаш сянка? Сътворено ли бе от него по време на дрямка? Различно, епично. Толкова много живот без ръце. Божествен компот. Ще си взема от теб, щом тръгна на път. В замяна ще ти оставя сянката си безплътна. Не плачи, сърце, че си нямаш сянка. Тя е добре. Беше само дрямка. Този чуж стих ме накара да отговоря с мой. Дрямка те мори, сън не те лови. Просто сянка си ти, а не морето ти, което разплакваш, и своето сърце. Много плач, уви много сълзи в божествен компот. Рима с живот. Различно епично, но за мен е комично. По време на дрямка, римувана сянка. Живот без ръце и сянка безплътна. Бълнуваш съня си, поетесо без вкус си. Защо ли в морето се хвана мила? Сътворено от него, кой него я стига? Колко пъти повтори дрямка и сянка? А аз ще ти кажа, че просто си самка.